духовните средища на Софийската Света гора. Кръстопът на вдъхновените. На стария римски път, Вия Милитарис, от Сердика към проливите имало пътна станция. Около нея се заселили хора и името й станало Стипон, което значи гъсто населен. Днес град Ихтиман е значим културен център, свързан с близката българска столица София. Здравейте, уважаеми зрители! Днес ще посетим едни от най-забележителните културни средища по маршрута София-Ихтиман и ще се запознаем с малко известни факти от далечното минало на българските земи. Наш гост е госпожа Велина Минева, директор на Общинския исторически музей град Ихтиман. Добър ден! Добър ден! Предполагам, че за повечето наши зрители Ихтиман е разпознаваемо географско понятие. Бихте ли ни въвели малко в историята на това селище? Да, нашия град датира 3-4 хилядолетие преди Христа. Той се е наричал Стипон или Щипоне по време на римското и византийското владичество. След това, когато идват османците, не са можели да кажат Щипоне и затова нашия град става Ахду Аман, което означава задължение молба. Ние сме правили дървени въглища, които са отивали в Самоков и се е правило желязо за Османската империя. По-късно ставаме Ихтиман. Явно сте селище с богата история. С какво бихме могли да привлечем днес туристите в Ихтиман? В нашия град има голф игрище, също така и конна база. Можете да посетите историческия музей, който да ви разкаже цялата история на града ни. След това църквата Успение Богородично, която е строена по време на османското присъствие и там е първото ни училище, хамама и оттам можем да отидем на Маркова механа или комплекса Траянова врата. Малко повече за историческите забележителности в район. В музея може да разгледате зала етнография, т.е. бита и културата на нашите прабаби и прадядовци. Отдел археология може да се запознаете с това, което е намерено на крепостта Маркова механа, т.е. долюми, монети, стрели, везни и развитието на нашия град в исторически план до 9 септември 1944 година. Може да се запознаете и с кабинета на писателя от град Ихтиман Гьончо Белев, който е най-добрият приятел на писателя Димчо Дибелянов. Иначе Траянови врата, комплекса Траянови врата попада също в района на историческия музей Ихтиман, така ли? Да, през нашия град е минавал римския път, който е свързвал крепостта Траянова врата или Маркова механа. Там е станало едно от най-важните събития за българската история през август 986 година, когато Самуил успява да победи Василий II българоубиец. Той остава само с 12 арменеца войска, дори цялото му снаряжение е било пленено от цар Самуил. Следващата година пак се опитва Василий да завладее нашите територии, обаче не успява и си отмещава на българите, знаете, Историята е известна. Нататък, може би твърде малко от нашите зрители знаят, че военната крепост се нарича Маркова механа или Царска могила. Така ли? А целият комплекс се нарича Траянови врата. Нещо повече? Да, това е военната крепост Маркова механа или Царската могила. На военната крепост е достроявана от император Траян. Тя е достроявана направо върху терен. Е строена самата крепост. Строено е тухли, хоросан, пак тухли и така са изградили на 2 етажа самата крепост, като горната част на самата крепост са военните помещения, а долната част са стопанските помещения. Оттам сме намерили
През 1978 година няколко долюма, монети, стрели, които показват датировката и на самата крепост и кой я е строял и достроявал. Освен всичко това, предполагам, че в съвременния бит, в наше време, Ихтиман би трябвало да е и културно средище на събития, които се инициират от общината. Нещо повече за това? Да, в нашия град се организират майски дни на изкуството, където се представят изложби, различни занаятчии представят своите умения, но тези дни са посветени и на българския фолклор, на българското изкуство. Местни творци и творци от чужбина представят своите творби в нашия град по време на този културен фестивал. Чудесно! Духовните средища на Софийската Света гора. Кръстопът на вдъхновените. Продължаваме разговора с господин Константин Занков, главен експерт в Института по анализи и оценки в туризма. Здравейте! Здравейте! Едва ли има човек, който вече да не е убеден в наличието на стойностни и духовни обекти в територията на София, Своге и Ихтиман. Но нека погледнем от друга гледна точка как биха могли тези обекти да се експлоатират, какъв е шанса туризма в областта на исторически, духовен или поклоннически да бъде развиван. Най-хубавото нещо е, че наистина с тези обекти ние развиваме културно-познавателен, исторически, както и духовен религиозен туризъм. И съответно това са едни ценни туристически обекти за, може да кажем, гости от цял свят. От една страна е прекрасна възможност да се съчетае, примерно, едно бизнес пътуване в София, един гост, който е тук по работа и по бизнес, да направи един полудневен тур, религиозен и духовно познавателен, съответно в района на София. От друга страна имаме доста туристически групи, които идват именно с такава цел, именно с целта за поклоннически туризъм. В последните години определено се засилва поклонническия туризъм в района на град София, което може да кажем, че е от изключителна важност и съответно подобрява икономиката в района, увеличава работните места, съответно особено в малките населени места около София, което определено носи положителни ползи.
А как ще бъдат предлагани тези услуги? Като индивидуални или като пакетни услуги? Всичко зависи от така основно от пазарите, на които се промотират тези услуги. От една страна имаме индивидуални гости, които примерно докато са в хотела си могат да получат брошурка, на която могат да резервират съответно своето пътуване, да кажем полудневно пътуване в района, може да бъде направено с екскурзовод, може да бъде направено индивидуално от тяхна страна с рент-а-кар или друг автомобил. А съответно от друга страна имаме групи, които идват благодарение на туроператори, като съответно българският туроператор ценообразува пакета, изготвя детайлна програма, промотира го на своите чуждестранни партньори и по този начин съответно те достигат до директните клиенти в съответните държави. Не можах да разбера, това е като прибавка към останалите туристически услуги или целево се говори за поклоннически, културен, духовен туризъм? Зависи от пазарния сегмент. От една страна можем целево да говорим за поклоннически и съответно културен туризъм, когато реално самите туристи идват именно за този туристически продукт. И от такава гледна точка хубаво е да имат подробна информация предварително относно местата за настаняване, начина на транспорт, екскурзоводите, които ще имат на място, целият тур, който съответно ще обхване. От една страна е това, спрямо целта на пътуването се прави самия пакет, който бъде промотиран направените съответно гости. И по този начин съответно идват организирани туристи с предварителни заявки, за да ползват този вид туризъм. От друга страна можем да говорим именно за индивидуалните гости, които примерно идват, да кажем, за 2 или за 3 дни в София, имат примерно един почивен ден, в който могат да видят нещо от София и освен примерно стандартното и вече утвърдено, като примерно историческия център на София, културно-познавателен туризъм, да кажем в Бояна, което също е съответно част Боянската черква от този комплекс, могат да видят и нещо друго, нещо различно, нещо, което наистина ще ги обогати духовно, нещо, което ще им даде много добавена стойност и ще един доста по-различен тур от стандартните, които се правят в района на столицата. Преди малко споменахте информация. Прави ли се достатъчно за рекламата на тези обекти? Рекламата, знаете, че никога не е достатъчна. Винаги можем да рекламираме и още и още. Определено бих казал, че това не ни е силна страна. Като цяло маркетинг и реклама в туризма и особено на религиозния туризъм, определено не е нещо, с което можем да се похвалим. А най-хубавото нещо на този вид туризъм е, че той е една малко по-алтернативна форма на туризъм, ако можем така да го изразим, и той е целогодишно. Като цяло България е повече масова дестинация от гледна точка на ски туризъм, съответно на летен туризъм, което за съжаление е един сезонен туристически продукт. И това идеята е именно да наблегнем повече на маркетинг и реклама на такива форми на туризъм, защото те съответно носят гости целогодишно. Да, нормално е, защото сега може да се открие повече реклама в специализираната литература или пък в няколкото табелки, които насочват туристите към обектите и нищо повече. Точно така. Определено има много какво може да се направи. Така в много литература хоби туризма се изравнява съответно и с поклонническия туризъм до една степен, тъй като това е една страст на човек, съответно едно богатство, което той иска да доразвие и съответно на база на това е доказано, че доста повече инвестиции се правят от страна на туристите именно в такъв вид туризъм, отколкото да кажем стандартния all-inclusive пакет. Определено турист, който иска да се обогати духовно, културно, да види доста забележително, че той е готов да даде повече пари за своята ваканция, отколкото съответно за една стандартна почивка. Така че заслужава да инвестираме в такова нещо, а и много лесно може да се изгради комуникационния микс, по какъв начин да се достигне до такъв турист. Тъй като те съответно да се изгради един потребителски профил на туриста от съответната таргет група, да се поручи той какво чете и какво гледа, дали търси в интернет своето пътуване, дали го резервира през туроператор или индивидуално и на база на това съответно да може да се достигне по най-добрия начин до него. Благодаря ви. С това нашето пътешествие за днес приключи. До скоро! Проектът се финансира от Оперативна програма „Регионално развитие“ и от Държавния бюджет на Република България.